Днес ви взимам с мен да опаковаме поръчка заедно. Задължителна част от процеса ми е да си запаля свещ, след което продължавам с тишо хартия. Като в случая съм избрала тази много сладка розова хартия. Продължаваме с първата част от поръчката, която е коледната ми книжка за оцветяване и естествено подаръка към нея, който е ръчно изработена коледна картичка за оцветяване. Към поръчката добавяме и тези два коледни книгоразделителя с мои илюстрации. И още един книгоразделител с моя илюстрация на есенна тематика. С това първата кутия от поръчката ни е напълно готова. И тъй като ми казаха, че това са два отделни подаръка, ги опаковаме в отделни кутийки, разбира се. Втората кутийка отново започва с коледната книжка за оцветяване и два книгоразделителя, ламинирани, един коледен и един есенен, след което продължаваме с магнитен книгоразделител, разбира се, картичката подарък към поръчката ни. Както при първата част, слагаме това коледно стикерче като подарък, благодарствената бележка, разбира се, и с това можем да затворим тишо хартията, да лепнем стикерче и цялата ни поръчка е напълно готова. Надявам се да се хареса!